Hi, this is Nick Mason, and you're listening to Tangra Megado. This is Peter Gabriel. Exploited. This is Ian Anderson from Jethro Tull. Hi, this is Grant Tipton. AK Downing. I'm Rob Halford, the Metal God. Sofia, Bulgaria. Hey, what's up? This is Cliff from Dry Kill Logic, and you are listening to Tangra Mega Rock. Hey everybody, this is Charlie from Anthrax, and you're listening to Tangra Mega Rock. Turn it up, mosh it up. Anthrax loves you. Peace. Ти ме гледаш отвратен, а и Мартин Томлинсън често го гледат отвратени. Тези, които не го разбират, другите го гледат само с неизмерна, неподправена истинска любов и обич. Защото това фронтманът на Sophie's Camp, най-вълнуващата британска група през последните 7-8 години, няма как да ги видим тук в България. Те и в Англия са underground, но пък по Tangra Mega Rock винаги може да ги слушате. Тук е моментът, в който Coffee Shop Русков се превръща в бунтарт, защото днес започваме едно предаване за младежка култура. То е на БНТ. Здравейте, аз съм Насо Русков, вие сте Деси, Леда и Чочо. Какво ще ни разкажете за бунтарт? Какво представлява това нещо? Бунтарт е един младежки експеримент и ние не можем да ти кажем точно какво, защото то постоянно се променя. Разкажете ни за вашите мечти. Не искаме песни за хората от гетото и за нещата от квартала. Ние ги виждаме и без това. Аз съм Деси и съм на 17. Моята мечта е да се занимавам с актьорско майсторство и това за сега ми е приоритет основен. Училище и такива неща май са ми на второ място, което не е много добре, но... Напротив, чудесно. Чочо, кажи ни, какъв искаш да станеш? Като порасна е? По време учител исках да ставам. Сега нещо се промениха нещата. След като почна да ходиш на училище и да виждаш отношението към учителите ли? Аз спрях да ходя на училище вече. Изхвърлиха ли те? Кажи да, за да си истински рок-н-рол. Пълно 6 ме изхвърлиха. Зубър, но нищо. И такива пускаме понякога в студиото. Какво да се представя? Аз съм Чочо, вокал съм на 2 банди от София и не ям месо и не пия алкохол. И това е. Стига бе, ти си стрейт-еджер. Значи, абсолютно. Нека да познават бандите, свирят хардкор, може би, поне едната. Поне едната, да. Как се казват твоите банди? Рекламирай се като лут, няма и свян, няма и срам. Добре, значи хардкор бандата, която е old school хардкор, се казва Fate, което е съкрещение на Forget About Your Dreams, а другата се казва Black Mail и тя е не е хардкор. Там има и рок-н-рол, и метал, и много неща. Странно е. Окей, предполагам, че ще имаме възможност да я слушаме и да я чуваме по бунтарт. Кажи ни, Леда, ти откъде се взе? Аз съвсем случайно попаднах и аз съм Леда на 17. Двете с 10 сме и стърсаците на бунтарт семейството. И аз харесвам филми и мечтая да обиколя света. Окей, това е бунтарт по Tangra Mega Rock с мен Насо Русков и с Деси, Леда и Чочо, които след това ще ви отворят на това, що е бунтарт. Не мога да повярвам, че казах, що е, никога не го правим тук по Tangra. Това, между другото, са Зиг-Зиг Спатник, които много харесваме. Ако сте били живи през 80-те, ги помните. Те бяха най-мразената група, защото сключиха най-горещия договор за 4 милиона паунда. Тук при нас са траш метал бандата Севич Ревич. Ще ви помоля да се представите един по един. Аз съм Александър, вокали и бас. Аз съм Никола, китара и бек вокали. Аз съм Танчо, сол китара. Добре, вие как се събрахте? От колко време свирите? Свириме от 2009-та, събрахме се с Танчо, направихме групата за един училищен концерт. Първата ни репетиция беше януари месец и музикалното направихме се на ученици на музикалното и влязохме в една стая, където имаше барабани и това беше първо. Свирихме щурците. Добре, вие сега не трябва ли да сте на училище? Точно в този момент. Трябва. Всъщност не трябва, но да, задължени. Което вие кой клас сте? Колко години сте? 9-ти, всъщност 10 и 11 сме. 10 и 11, напълно 16-17. 2009, това значи, че сте на 2 години? 3? Сега ще правим 3 януари. А това ли е оригиналният състав или? Сменяли сме 2 пъти китаристи, ама основните 3 сме от началото. Как решихте да свирите точно този стил?
Така ни дойде отвътре, в смисъл идеите, които ни идват са такъв стил. В смисъл в това парче, което слушахме тук, за какво става въпрос в текста? То се казва? По другия път. Текстът го е написал Колю. Става въпрос за това, че много от хората днес си мислят, че винаги те са прави, че са недостижими и че в крайна сметка всички умираме и е важно как се изживява живота. Важно е да не забравяш кой си. За това става въпрос. Останалите членове на групата къде са в момента? И те ли са на училище или? Да, нашия барабанист Антон е на даскал в момента. До Мързяго. Ние сега ще чуваме Lust for Power на Doom. Как избрахте точно Doom? Doom, не знам защо избрах Doom. Реших да има все пак някакво по-тъжичко парче. Ама ти каза, другите може да не ги пускате, но това задължително. Задължително, не знам. Doom са доста култова банда и Lust for Power е много яко парче. Става въпрос за това как някакви хора властта я възприемат като нещо задължително и че трябва да мачкаш другите хора и да ги правиш еднакви. И много ме кефи, че Doom изразяват всички тези неща с пънк музика. Издадеме някакво демо там, 9-10 парчета. Не е много. Малко са ни скъпи да записваме професионални записи, ама ще направим каквото можем да направим по-хубав звук. За видеоклип мислили ли сте? Мислили сме, да, ама не особено сериозно. В смисъл имаме някакви идеи, ама по-скоро По-скоро ни е рано за видеоклип сега. Би изглеждал малко смешно. Бунтарт гледате ли? Много внимайте как отговаряте на този въпрос. Внимавам, не съм гледал до сега, честно казвам. Да, аз съм гледал една-две серии. Нищо, ние пак имаме изненада. Мислиме да имаме някаква колаборация с вас. Да запишем евентуално някакъв клип. Добре, защото трябва. Имате ли избрано парче, на което бихте искали нещо такова? Не, ама бързо бихме решили. Да. Някои от по-новите ни парчета по другия път, което пуснахте преди малко, нас доста се ни кефи. Вие на български пеете? Да. Предимно, или? Да. В повече случаи има един текст и имаме само на английски. Според нас трябва хората да им е абсолютно ясно, че се опитваме да кажем нещо и за мен най-сериозното отношение е да пееш народния си език. Това ми е една от най-любимите групи. Примерно в топ 5. Ама не ги фанах на времето и ги гледах 2003 за първ път в албум. Той албум много на мен Стрейс. Прадлив е новия готин. То пери къв от качаник на живо, аз не мога да повярвам. Един от малкото готини фронтмени, аз таки обичам и поп. На английски го има то, са паса, нали знаеш какво, дето се държиш така някакво кретенски. Иги Поп, Пери Фарел, аз, Роб от Stereo MCs, от едно време Джим Морисън. Това са фронтмените, които наистина нещо магия има. И те някои, естествено много хора, след то на къв се прави, нали? Трябва да си депресар. Трябва като отида да видя Иги Поп как се размята и прави щуроти и повръща по цялата. За какво ми някой да ми седи да пее перфектно? Gives a fucking fuck. Той не е животно, това е гласът на прекрасния, разкошен, фантастичен Джони Ротен. Това е гласът на мен, Насо Русков. Предаването Бунтарт започна. Бунтарт е един експеримент на Радио Тангра Мега Рок и на Българската национална телевизия. Предаване за младежка култура, както и да ви звучи това. Вчера започнахме по обед и откарахме почти до 1 часа. Днес ще е малко по-кратко, към 40 минути. Леда я няма. Какво става с нея? Сигурно на училище. На училище. Тя е най-големия зубър до този момент, установяваме ние. Но пък тук при нас е София или Софи? Как е по-добре? Софи по-добре. Софи. Окей, Софи.
Хай, Софи! Здрасти. Здрасти. Представи се на нашите слушатели, аз те виждам за пръв път. Приятно ми е, казвам се Насо. Приятно ми е, аз съм София, на 20 години съм, от София. Как ви събраха всъщност? Кастинг? На кастинг Да, ли се от явите ли? кастинг, да. Отидох с един мой приятел и двамата ни избраха, заедно с още... Да, заедно с още... колко сме? 6-7 човека. И в крайна сметка избраха ни и трябваше да снимаме на морето някакви неща. Заминахме. Всъщност идеята беше след това море да се изберат двама души, но не стана. Бяхме прекалено готини и решихме да не остават всички. Всички заедно, групово сте по-готини, нали? Гмуркахте ли се? Гмуркахме се, да, беше много готино. Направо си се гмуркахме, да. Направо, да. Така ли? Ама какво му е готиното на гмуркването? Ние имахме инцидент с една змия в камерата, принципно. Как в камерата? Ами водна змия, даже беше и жива вътре в камерата. Нали се слага едно като балон, за да не влиза вода вътре, да. Тук някой ми подсказва, че може би се вълнуваш от пирсинги. Истина ли е това? Ами да, имам на разни места пирсинги. Имам на зърното, имам на пъпа, на езика и на ушите. Да, има още места, на които може, вероятно. Да, има. Но сега ще пуснем Аморфис. Ти харесваш ли ги? Ами да, може да се каже. Слушала съм ги, не съм и много... Не ги слушам много редовно. Не се събуждаш сутрин за за своята да йога и пускам, пилата с да. Аморфис. Да. Добре, ще си говорим и с Деси след малко, защото тя пък ще интервюира Аморфис. Ще пуснем едно-две парчета, тъй като Деси се учи при нас как да цъка с пулта, как да манипулира вас с музиката, която иска да ви пусне. Аз от време на време показвам някои неща. Нали помниш, това е твой микрофон. Ако аз съм ти противен, може да ми го намалиш малко от тук. Сега ще слушаме Аморфис с парчето My Enemy. Моля. Деси, утре ще правиш интервю с Аморфис. Да, така е. Интересно ми е дали ги харесваш. Харесвам ги, да, харесвам ми определено. Чувал ли си за тях преди това или? Да, даже преди 2-3 години разбрах от един приятел, той ми ги прати. Казва, чуй ги, тия много са готини, много съм запален. И така, тогава ги чух. Ти си била на колко? На 5 тогава? Горе-долу, да. Това ще ти е първото интервю, предполагам, че с някаква група. Да, така е. И ми е развълнувано. Дали ще им поискаш автограф преди или след интервюто? Направо по време. По време на интервюто. Добре, аз сега ще потърся нещо. Или всъщност, вие си там пише Аморфис. Кое парче ще си избереш? Айде да е Silent Waters. Става ли? Да, ето, дръгни го, както се казва. Така. Боже, Господи, говоря езика на младите. Yeah! И сега ще слушаме Аморфис, аз, Софи и Деси и разбира се екипа на Бунтарт, който вие не виждате, но повярвайте ми, те виждат не само нас, а и вас. Виждаме ви. Сега ето там кликни нагоре. Виж и това зеленото в средата. Кликни веднъж. Кликни втори път. И ето как Деси ви пуска Аморфис. Това е Бунтарт. Старият ви вокал има по-висок глас, докато ти имаш по-нисък и готически. Как се отрази това на бандата и как го възприе публиката? Отначало бях малко уплашен.
дали старите фенове на бандата ще ме възприемат, но всъщност беше доста лесно по някакъв начин. След албума Eclipse хората свикнаха с стила ми. Понякога ми е трудно да фана високите тонове, но това си е моят стил. И се опитвам да дам всичко от себе си, това е което мога да направя. Името ви е Amorphis, което значи нещо неопределено и безформено, а албумите ви доста се различават един от друг. Това концепция от създаването на групата ли е? Не, определено не. Беше просто име, което избрахме. Чисто съвпадение. Но е окей, можехме да изберем доста по-тъпо име. Не искам да споменавам, но се сещам няколко банди с изключително тъпи имена. Имали сме доста промени в състава, преди Томи да се включи. Но от тогава сме в стабилен състав без промени. Много ни е лесно да правим музика днес. Знаеш, че можеш да разчиташ на всеки един в групата и знаеш какво ще изсвири. Лесно правим песни. Тук сте за трети път. Какво мислите за публиката, за България? Чудесно е, винаги е страхотно тук. Публиката е зашеметяваща. Шоутата в България винаги са от най-добрите през турнето ни. Да, публиката е доста шумна. Какви бяха основните ви вдъхновения, когато започнахте? Когато започнахме си бяхме Death Metal банда от всякъде. Morbid Angel, Carcass, Celtic Frost, но доста бързо започнахме да черпиме вдъхновение от други. Например Sabbath, Zeppelin, Deep Purple и разни други банди от 70-те. Така се получи тази смесица и още я развиваме. Харесвате ли някои днешни модерни групи? Не. Знам, че харесваш Мастодон. Ти като певец, на теб кои са ти любимите вокалисти? Имам доста и ще ми е трудно да избера само един. Може би Питър Стил, Кит Капуто, Глен Дензик и така нататък. Не са толкова технични типове, по-скоро дълбоки гласове и емоционални. Такива предпочитам. Ще започнем шоуто с My Enemy от новия албум и след това продължаваме с Mermaid, пак от новия албум. Тези двете са доста различни една от друга песни. Първата е доста агресивна и брутална, а втората е красива песен с по-бавно темпо. Така създаваме доста добра картина за самия албум. Това са Amorphis, които страдат в София в четвъртък, които бяха в София в четвъртък. Зависи кога гледате предаването, разбира се. Amorphis, които Деси ще интервюира или е интервюирала вече. Никой не знае. А това е предаването Бунтарт, където и Чочо се появи. Здравей! Здрасти! Той ми каза здрасти, аз защото няма как да стигне. Ще го питам после как е, какво прави и други такива неща. И ще си говорим за LA Sleaze Glam Rock по-късно, защото имаме гост. Митко или Мици ли му викате? Не, Митко си. Митко, нали? Той не обича Мици. Добре, сега ще си говорите за музика, естествено. Ти вчера беше докарвал един от многото басисти на Алисин, група с голямо текучество. Но сега ще си говорите за... Вече ти поемаш, чакай да ти дам слушалките. Ето тук регулираш твой микрофон, микрофона на Митко и
микрофона на Деси или тя го регулира, това ви е фона. Ще се оправите, сигурен съм. Здрасти, Митко. Здрасти. Здрасти от мен, аз съм Чочо, стигнах вече. Всички ми каза, че си Чочо. Значи при нас е Митко, който е един от авторите на София Rebel Station. Ще ни кажеш нещо повече за София Rebel Station? Така е, да. София Rebel Station е самостоятелно издание за хардкор, за пънк. Няколко ентусиасти се събрахме в началото, решихме, че ще подпомагаме underground сцената в България, пък то се получи в някакъв смисъл доста добре даже. Екипа от какви хора се състои? Започнахме аз и Вили, беше може би преди 2 години ще станат. Името започна всъщност София Rebel Station, защото ние сме от София. В крайна сметка вече днеска са хора от почти цяла България. Може би само от Варна още нямаме, но очакваме включване и от Варна. Ти каза, че пишеш за пънк предимно в София Rebel Station. Какво е за теб пънка и как се зароди тази любов? По-скоро философия, после музика. Някакъв вид себеусещане, някакъв вид начин на живот, може би. Схващане за тебе вътре в обществото и в някакъв смисъл обществото как те схваща тебе. Самоопределяне, етикет може би, но специално, що се отнася до музиката, да, аз от много малък, може би вече ще стана 10 години, от 12-13 годишни така се запалих. Естествено с класиците и после така някакси логично се развиха нещата в моят музикален вкус. И достигнах вече до по-тежките жанрове, но в началото определено си седяха класиците. Sex Pistols, Clash. Рамонс не чак толкова, не съм чак толкова голям фен, но по-скоро тази вълна 7-7, която е 87 година, тя много ми повлия. Бунтарт. Телевизионен проект по БНТ 1 и в интернет. За живота от младежка гледна точка. Вие слушате Бунтарт по Радио Тангра, а тук при нас е Митко, един от авторите на София Rebel Station. Ще ни кажеш точния адрес на блога? За тези, които още не са научили за нас, sofiarebelstation.wordpress.com. Малко е дълго, но лесно се открива, пък и откривам, че повечето хора, които искат да четат, го намират и в Google. А би ли ни казал точно колко хора го четат? Средно на ден? Средно на ден колко хора, да. Различно е, но може би някъде около 150-160 човека дневно уникални посещения имаме. Ти какъв смисъл намираш в този блог? В смисъл 150 човека не са кой знае какво. Не са кой знае какво за масовата аудитория. За масовата аудитория, за нашите среди, за андърграунда, това са си едни добри посещения. Доста прилични. Доста прилични. И това е, че София Rebel Station е по-скоро платформа, на която различни автори могат да кажат своето мнение за любими албуми, за любими групи, за това как е минал концерта вчера, за това какво ще стане утре. Подкрепяме също така и други индипендент издания. Мога да ги спомена някои от тях. Улично дело на Камен от Варна, например. Това е човек, който ръчно сам прави хартиено издание в 21 век. Това може би е малко странно, но се случва. Tiger Suit задължително трябва да се спомене. Това също е зин хартиен, който издават няколко човека тук в София. Просто хората вършат неща. Хардкор спирит на Ростислав. Ние гледаме да сме част от всичко това. Да подпомагаме underground. Защото той все пак е част от нас. Следващата песен, коя ще чуем? Следващата песен е Siege на Конформ, която знам, че ти е много любима банда. Конформ на Siege. Конформ на Siege. И би ли ни казал нещо за тази песен? Защо ти е любима? Ще започна от там, че Siege, подобно на Bad Brains, са бащици на един стил музика. Става дума за грайндкора. Значката, емблемата на това начало. На този... Това според мен няма никакъв спор. Това се случва 83-та в Бостън. Сега ще чуете за какво става въпрос. Siege Conform. Кои са ти любимите хардкор български банди? Защото в България има силна сцена. Сравнително, да. Не са една и две, но така на първи поглед искам да спомена моите тотални фаворити: Rejection, BFDM, Vendetta, Last Hope,
Българската сцена, между другото, се възражда и това го показват и младите групи. Излизат нови групи, нови свежи записи. Brightside наскоро изкараха даже. Те малко не са точно хардкор, но все пак са част от нашата сцена. Какво става с BFDM? Те свират ли още? Моята лична информация за BFDM е, че в момента са неактивни, но може да очакваме нещо скоро от тях. Аз имам друг въпрос. А какво липсва на българската хардкор сцена? Защото винаги нещо липсва. То винаги нещо липсва и винаги има критици, които да кажат, че нещо не се е случило като хората или има още какво да се направи. Винаги ще има още какво да се направи. Но според мен липсва менталитета на почитателя. Средната цена за билет, да речем, е 6 лева и голяма част от хората ще предпочитат да ги дадат за друго. Няма значение за какво, но не е за концерт. Това убива младите, малките групи. С пожелание за повече ходене на концерти ще приключим нашето предаване. Концерти, да. И сега ще чуваме Police Bastard на Doom. Това общо взето е краят на днешното предаване. Бунтарт. Непривично дъвча дъвка, но това си е мой приоритет и моя привилегия тук в нашето разкошно студио на Тангра Мега Рок. Аз съм Насо Русков, а това до мен е Деси. Чочо изчезна със своя приятел Димитър, за да си говорят още за проблемите на новата българска хардкор сцена. Деси, кога ще гледаме Бунтарт по телевизията и така нататък? Кажи, кой ви е сайта в нета? Както винаги в неделя по БНТ, 10:30 сутринта до 11. Сайта е Buntart.bg. Това беше предаването Бунтарт. Чао! И ние казваме чао на Насо Русков. Ако пропуснахте нещо от това предаване, търсете го в интернет на адрес buntart.bg.